feel the product's a bit more, и той ви каже, да, аз съм заинтересован от бизнеса, ама все пак искам да ги видя, да ги тествам. then you can think about a loan. Тогава можете да помислите за отдаването на. Anything else to say about that? Okay, but if people refuse to get the loan, they're afraid. They just afraid. So, Аз обаче го питам, ако просто хората се страхуват да го вземат, то предмет. So, first of all, we can lower our expectations. If they're afraid of borrowing some products, they're unlikely to have the vision to change their lives. Okay, thank you. Първо на първо е много хубаво да си снижиме очакванията, че всички хора ще искат да ни взимат продуктите, да ги пробват и че ще искат да си променят живота. But I don't sell products, I help people. Но аз не продавам продукти, аз помагам на хората. And so for me this is a conversation. И за мен това е разговор. So if somebody said, no thank you, I don't want to borrow that, I'm afraid. И все пак ако някой ми каже, не, аз не искам да го взема това, просто притеснявам се. And they probably wouldn't say it as clearly as that. Разбира се, няма да ми го кажат точно така направо. But the question is, what are you afraid of? Тогава въпросът е, добре, от какво се притесняваш? This is a company that's been in business for 40 years. Това е компания, която прави бизнес от 40 години. There are 40 million customers, more than 40 million customers worldwide. Тя има повече от 40 милиона клиента по света. The company has been operating in America since 80s, whatever. 89. Okay, you should be good. So, компанията работи в Америка от 89-та година. America is the most litigious society in the world. Америка е всъщност едно от какви общества е това? They go to court as easily as possible. Yes, Америка е едно от обществата, които най-често отиват в съд, най-често се съдят помежду си. If anybody could show that they had been harmed by Niken's products, they would be rich for the rest of their lives. И ако някой може да докаже, че всъщност по някакъв начин е повреден от продукт на Никен, той ще бъде богаташ до края на живота си. That is a better experience and record than almost any clinical study ever experienced in the world. И всъщност това е много по-добър опит, много по-добър факт на опитност, отколкото почти всички клинични изследвания по света. So then I would go back to the original interest. И тогава аз се връщам обратно на реалния интерес на този човек. When we started this conversation, you were telling me that you had this problem. Когато почнахме да си говорим, ти ми каза, че имаш този проблем. Is that problem still something that is of interest to you or important to you? Този проблем все още е интересен ли е за теб, важен ли е за теб? Да. What other paths do you have to solve that problem if you don't work with me? Какви са ти другите възможности да си решиш този проблем, ако не работиш с мен? So, since you don't have any other paths, why don't we explore this together? И ако в момента нямаш други възможности, защо пък не направим това нещо заедно? Okay? Така? Okay, you're correct. Okay. So, the next resource that we have are human resources. Следващия ресурс, който ние имаме, това са човешките ресурси. And our human resources are probably the most powerful of our resources. Нашите човешки ресурси всъщност може би са най-силните ни ресурси. And that's what makes making business a possibility for almost everybody. И това е най-вече нещото, което ни прави различно от всичките възможности. The biggest barrier to starting a business is usually capital, money, financial capital. Основната бариера за това да се стартира един бизнес обикновено е финансовия капитал.
I was fortunate enough to be chatting with somebody else in the room a couple of days ago. Аз бях щастлив така да преди известно време да се изкарвам с някой в тази стая. Who is a rather inspiring entrepreneur. Който е така достатъчно вдъхновяващ предприемач. But whose business got stuck for lack of sufficient capital. Но бизнеса му просто е запушен заради недостиг на достатъчно капитал. If somebody wants to borrow, I don't know, 100,000 leva or a million leva, някой иска да заеме 100,000 лева или 1 милион лева. That's something you need to talk to the banks about. That's not something that we can help with. И така трябва да отидете и да си говорите с банката, нали? Няма как да ви помогне. But it's amazing, human capital, just walk around the streets in Sofia every day. Но е наистина очарователно, че човешкият капитал си се разхожда така в София всеки ден. Невероятен човешки капитал се разхожда в София всеки ден. Okay, thank you. Amazing. And most Are you talking about women? and most people have lists already made in their telephone, in their emails, in their Skype, in their Facebook. И повечето хора, в крайна сметка, вече имат своя списък, без нищо да правят в телефона си, на мейла си, в скайпа си. And remember that these are not necessarily going to be customers or business partners. И само, че нали, просто запомнете, това не е задължително това да са ви клиентите или бизнес партньори. But this is a valuable resource. Но това е ценен ресурс. And until you assess it and review it, и след като го прегледате и оцените, you don't know how that resource will be able to help you in the future. Вие ще знаете как този ресурс ще ви помогне за бъдеще. The next resource is your upline. Следващия ви ресурс, това са вашите аплайни. Most people when they start a business are all on their own. Повечето хора, когато започват бизнес, са сами. Unless they buy a franchise. Освен ако не купят франчайз. When a franchise is a bit like an insurance policy. И сега във франчайза има нали, такава застрахователна политика. Като застрахователна. Добре, франчайз като застрахователна. If you buy a McDonald's franchise, it costs you a lot of money. Ако си купите Макдоналдс франчайз, it's going to delay your profitability. И в крайна сметка ще ви се забави възвръщаемост. Печалбата. Okay? But it's like paying an insurance premium because you're buying the knowledge and experience and training that McDonald's gives you. Но това е все пак като да си плащате предварително сигурността за това, че Макдоналдс ще ви даде ноу-хау и наистина е сигурно, че ще спечелите с тях. To build a successful and profitable business. Да изградите този успешен и печеливш бизнес. I think of Niken as a micro franchise. Аз обикновено мисля за Niken като за микрофранчайз. The franchise fee is only 150 leva. Таксата за този франчайз е 150 лева. For that fee you get all the support of the Niken organization around the world. За тази такса вие получавате цялата подкрепа на всичките си аплайни навсякъде по света. They look after all the research and the manufacturing and the logistics and the regulations and approvals and the accounting. В това нещо се включват всички изследвания, развитието на продуктите, регулациите и счетоводството. And you also inherit a support structure of experienced distributors who will work with you and help you to be successful, and that's for free. И също така
Всъщност нали, имаме този начин на работа, при която по-опитните консултанти работят с вас, споделят своя опит, а това обикновено не е безплатно. The next resource is discipline. И следващия ресурс, това е дисциплина. And most people in Nikken like to be free spirits. Повечето хора в Никен искат да бъдат свободни духове. And that's why they're starting their own business, so that they don't have a boss. И те затова и стартират своя бизнес, защото не искат да имат шеф. So the word discipline is not a very nice word for most distributors. Така че думата дисциплина не е много прекрасна дума за повечето дистрибутори. But I don't mean that kind of discipline. Обаче аз нямам предвид този вид дисциплина. So I have a definition of discipline which I like a lot. Аз имам дефиниция за дисциплина, която много харесвам. Discipline is the difference between what you really want and what you want now. Дисциплината е разликата между това, което ти наистина искаш и това, което искаш сега. Actually, I normally say it the other way, which is better, which is discipline is the difference between what you want now and what you really want. Обаче аз го казвам всъщност и по обратния начин. Дисциплината е това, което искаш сега и това, което наистина искаш. And as we've already said, it's very easy for life to get in the way. Много е лесно в живота да поеме. So at the end of this strategy meeting, we're going to develop a plan for you to develop your business. И накрая на стратегическата среща, вие всъщност трябва да сте направили план как човека да си развие бизнес. And the question is whether you will put the plan into action or not. И всъщност обаче основният въпрос е дали този план ще го превръщате в действие или не. And so that is the internal discipline of deciding what you really want. И това е вътрешната ви дисциплина да решите какво вие наистина искате. And for that to be stronger than the urge to watch TV or read the newspapers instead. И затова трябва да бъдете малко по-силни, или когато така изпитате желание да гледате телевизия и да четете. This is a big problem for some people. Това е голям проблем за някои хора. And so the upline can often help with keeping people on track with their discipline. И upline'ите са хора, които могат да предложат помощ, нали, така да връщат хората към това да си спазват дисциплина. And the upline are different people just like the new distributors. И upline'ите са различни хора, ма те са си като приличат на новите, най-нормални хора приличат. But personally, I don't like telling people what to do. Но аз лично не обичам да казвам на хората какво да правя. So self-discipline is an important part of this, unless you're lucky to find somebody in the upline who is bossy. Така че самодисциплината е много важно нещо за всички нас, особено ако не намерите някой аплайн, който прилича на началник. Такова началническо. The next resource is the Humans Be More workshop. Следващия ресурс, това е семинара хората да бъдат повече. On the 5 pillars of health, we have the pillar of the healthy mind. Тук, нали, в петте стълба на здравето, вие виждате здрав ум. And this is Nikken's tool for the pillar of the healthy mind. И това е никенското средство за здрав ум. It's a really important 2-day workshop. Това е наистина много важен двудневен семинар. It's normally arranged on the weekends, but we can arrange it on any 2 consecutive days. Нормално го правим през уикенда, но всъщност може, нали, по всяко време да си го поръчваме, просто трябва два последователни дни. And it has many functions. И то с много функции. It's partly about helping people to unpick the conditioning of our modern society. Част от него е свързано с това да помогнем на хората да не са обусловени от модерното общество.
Не. For example, in England, most people are taught to be good employees. Например, в това общество хората си мислят, че трябва да бъдат добри работници, добри наемници. To be satisfied with whatever their life brings them. Да бъдат щастливи с това, което живота им носи. How mad is it in the modern world when we don't have enough jobs? Колко ужасно, колко владяващо е в съвременното общество, когато няма достатъчно работа. To teach people to look for jobs which aren't there. И да продължаваш да учиш хората как да си търсят работа, която всъщност все повече и повече намалява. Instead of teaching them to be entrepreneurs and to create their own jobs. Вместо да ги учиш как те да си бъдат предприемачи и как те да си създават своята собствена работа. So it's 2 days, it's not just for distributors, in fact it's not about Nikken. И това е нещо, което е много важно да разберете. Това не е само за дистрибутори, не е само за хора на Nikken. Nikken gives full scholarships to 16 to 22-year-olds who come with an adult. To 20? 16 to 22. Yeah. Значи, Nikken дава стипендия от 16 до 23 години на всички хора, които искат да дойдат на това обучение. Напълно безплатно. От 16 до 23. До 23. And it's a chance to spend 2 days with yourself, thinking about yourself, your life and your future. И това е шанс да прекараш 2 дена със себе си, да мислиш за себе си, за своя живот и за своята бъдеще. Finding your directions of fulfillment. Да намериш своята посока на себереализация. And following that fulfillment. И да следваш тази посока. Where is this school? He is asking. We arrange it wherever it's convenient. Ние го организираме тогава, когато може, когато е удобно. So sometimes it's in Sofia. I think we've had them in Varna and in Burgos, and so you're welcome to come to England if you want. Понякога е в София, понякога е в Варна, понякога е в Бургас, може да бъдете в Англия, ако искате. How much is it? So I don't know how much it is in Bulgaria because I think they give a very special price in Bulgaria. Не знам колко струва, защото за България дават по-различно. But what usually happens is that Nikken gives a discount if a new distributor registers for the workshop within the first 30 days. Това, което знам е, че ако нови дистрибутори се регистрират за workshop през първите 30 дена, има и някакъв дисконт. So I recommend that everybody does that when they register with Nikken. Така че просто ви препоръчвам всички, когато се регистрират в Nikken. Then Nikken knows how many people are waiting for the workshop. Така Nikken знае колко хора чакат за този семинар. And as soon as they have enough registrations, they can organize it. И като видят, че има достатъчно регистрация, вече се организира. Excuse me, as I understand, we can organize a group of people, potential entrepreneurs with. We need at least 30 people. And we can ask Nikken. Here they are. Can Yes. we We arrange can a rent seminar? a hall, we can rent hotel room, Yes. and Yes. Nikken pays for this party. Trade. Nikken You doesn't pay. pay. You pay for. We pay. We pay for participating. Yes. Yes. No. So as soon as you have enough people, and normally the minimum is 30, then let Nikken know, let them know when we want it, where we want it, and we organize. Кои разходи поема, which spendings are for Nikken? What is for free? Because what is the scholarship? For 16 to 22-year-olds. Ако са между 16 и 23 години. 20, да. Yes. That's true. But can we arrange a seminar only with such kind of people for free? No, they have to come with somebody. There have to be enough.
enough paying people to Yeah, break to even. cover, They're yeah. not looking for profits. but- For example, Yeah. in these 2 months, November and December, I have